Най-после ще имате голям дисплей, събран в компактна изискана платформа. Това гласи слогана на Optimus L3 E400 в официалният сайт на LG. Ние можем от своя страна само да добавим и на съвсем достъпна цена от 2 лева на месец при сключване на договор с Global. А в случай, че предпочитате кешово плащане, не ви се обвързва с оператор и имате финансовата възможност да го направите, то най-ниската цена, на която намерихме смартфона към момента у нас, е 379 лева. Вече знаете в кой ценови диапазон е телефона. Сега остава да ви запознаем малко по-подробно с него. Ще започнем от дизайна. Той е изцяло характерен за новата L серия на LG, а именно класически изчистен, комбиниращ метален обков в цялата периферия и релефна гъвкава пластмаса по задният панел. Последната има лек перлен оттенък и за щастие не се цапа лесно. Във фронталната част ще отбележим намесата на Gorilla Glass, или както се шегувахме в първоаприлското си видео, маймуна джам. Стъклото устойчиво на драскане е покрило освен 3,2-инчовия дисплей и цялото пространство около говорителя, двата невидими сензорни бутона и централно разположеният механичен джойстик с няколко функции. Механични бутони има още в горната периферия за старт на апарата и в лявата за контрол на звука. Като изводи отчитаме 3,5 мм стандартен аудиожак и micro-USB версия 2.0, което играе ролята на захранващ порт. Самият телефон тежи точно 110 грама, а за да добиете малко по-ясна представа, точните му размери са 102,6 мм височина на 61,6 мм ширина и дебелина от скромните 11,9 мм. Камерата е само една основна. Намерила е централно разположение на задният панел. Тя е ефектно обградена с метал, но за съжаление там не намираме нужната за нощни снимки LED светкавица. От LG все пак са решили този проблем, макар и частично, добавяйки софтуерен режим за осветяване на заснетото или така нареченият Night Mode. Освен него, камерата има още автоматичен фокус и геотагинг, който се комбинира с вградената картова навигация. Максималната разделителна способност на камерата при Optimus L3 е 2048 към 1536 пиксела, а когато ги умножим, стигаме до 3 145 728 пиксела, т.е. мегапикселовият еквивалент, който тук се закръгля на 3,15 мегапиксела. Ако пък сте решили да снимате видеоклипове, то те ще са с QVGA качество с разделителна способност 320 към 240 пиксела и 24 кадра в секунда. Ако искате да видите качеството на снимката, направена с този телефон, можете да погледнете в текста под ревюто. Както вече споменахме, дисплеят е с 3,2-инчов диагонал и разделителна способност 240 към 320 пиксела. След кратко пресмятане това прави приблизително 125 пиксела на инч. Резултат, нареждащ дисплея сред тези с добро предаване на изображението. Използваната тук технология е TFT, комбинирана с 256 000 цветови оттенъка и мултитъч. Операционната система е добре познатият ни Android версия 2.3 Gingerbread. Той контролира 800 МГц едноядрен процесор и 384 МБ RAM. Вградената памет е 1 ГБ, но тя лесно може да нарасне с до 32 ГБ, посредством вграденият microSD слот картчетец. Батерията, захранваща всичко изброено до тук, е литиево-ионна с заряд от 1500 мАч. С тях смартфона издържа на 600 часа стендбай или 12 часа и 30 минути активни разговори.